Ние тук ли сме? Бе, не, тук е за Ботевград. Не, тук е за Ботевград. Сега снима ли? Да. Естествено може да го мърдаш, но бавно. Да. Защото снимаш видео. Макар, че пак изпуснахме хубавия завой. Васил Найденов се е преместил с 2 места напред и ето, че съвместната му песен с Катина "Невъзможна любов" вече е 9. А ако сега се опитвате да си представите какво му е на дядо Коледа в Коледната нощ, повикайте Васил Найденов и той да ви разкаже какво му е през месец декември. От участие на участие, от концерт на концерт и от интервю на интервю. Нека, що? Ти ще си го изтриеш, ако искаш просто. Времето им стига дори с привличане и сън. Но пък после... Все още си има красоти. Живота на звездите, които споделяме с вас в БГ Радио. Нека чуем сега кой е на този завой е много красив. Винаги ми е било много голям мерак. Аз искам да си купя една стойка за телефона. Ага. Го оставиш да си сним. Да. О, това е нещо ново. Да. Какви красоти. 2 минути и 18 секунди снима. Ама то от тебе зависи. Два са факторите. Единият е ти да го спреш, другия е да му свърши паметта. Аз няма да го спирам сега за сега. Добре. Те ми са да минем покрай хотелите в Правец, ако не му свърши до тогава. Спри го за малко и ще го пуснеш после. Аз нямам представа колко памет има. Сега да мине, тук има хубави. Така не е интересно това да снимаш, дай напред, виж това е. Не, имаше къщички и ми бяха интересни. Виж ги, какви са интересни. Покрити. То сега са хотелите. Сега са хотелите.